Мъпьосникът едно успех, изкусно умение, хитрост, творчески способности, оригиналност, да разчиташ на себе си, самоувереност, майсторство, мощ, осъзнаване, внимание, съобразителност. Силата на действието. Върховна власт върху материалния свят на силата с божествен произход. Човек, който на даден етап владее изцяло ситуацията. А силата е толкова голяма, че във времето и обстоятелствата, за които става въпрос, този човек е наистина пратеник на боговете. Фокусникът или магът. Това е магиосникът, божественият пратеник, Меркурий, Хермес и Тот. Тази карта символизира волята ни. Това е архетипа на мага, а предполагат също и архетипа на мошеника, ловкият в ръцете, онзи, който ползва ефектни трикове, сръчен, опитен, самоуверен, могъщ маг. Той ползва всички инструменти, с които разполага, призовава всичките си сили, възползва се от небето, земята и всички елементи, до които има достъп. Така магът създава бъдещето. Всички възможности се разгръщат пред него. Всички посоки, по които може да поеме. Мощта да създаваш чрез воля и хъс. Магът използва висшата енергия и през себе си я проявява на земята. Древната магия да реализираш онова, което си представиш просто като го произнесеш на глас. На фокус са нови начинания и действия за осъществяване на желанията ни. Картата символизира умения, ловкост, изтънченост, проницателност, самоувереност и воля. Това са характерните черти, от които се нуждае питащият, за да осъществи целите си. Обаче трябва да се обърне внимание, че тази карта може да показва и коварство, предателство. Питащият може да се чувства манипулиран и експлоатиран от някого. В такава ситуация трябва да следваме инстинктите си. Сълва, когато тази карта се появи в подредбата. Трябва да се обърне внимание на околните карти, които показват какво се започва и защо. Съзидателна сила, проява, въздействие на волята на магиосникът, който е обединяването на небето и земята. Той е архетип на активният, мъжки принцип, той е решителният основен реализатор и осъществител. Той впрага и обуздава силата да проникне в и да хване универсалните световни сили и да ги използва за творчески цели. Действа като канал едната му ръка протегната към божественото за вдъхновение. Другата, сочеща земята, да заземи тази могъща енергия. Взима неосезаемото, неземното и му придава форма. Той представя личната воля в съюз с божествената, която му дава познание. Сила и способност да създава и постига свръхестественото. Мъдрост и умения, използване на талантите си за благородна цел. Хармония с заобикалящата среда, власт и влияние, добър съветник. Чувствителност към невидимите сили, независима мисъл. Осъзнавате ролята си в обществото. Показността и оригиналността печелят уважение и последователи. Притежавате увереността, необходима, за да поемате рискове и да дадете насока на живота си. Силна воля и самодисциплина, нужни за завършването на някаква задача или за получаване на квалификация. Едно магиосникът съществуване. Ти не си случаен. Съществуванието се нуждае от теб. Без теб нещо ще липсва и никой не може да те замени. Това ти дава чувство за лично достоинство, че цялото съществуване ще усеща липсата ти. Когато всичко в света усеща, че едно местенце е пусто и не може да бъде запълнено от никой друг, освен от теб. Това те изпълва с огромна радост, с задоволство, че си свързан с Вселената и нея я е грижа за теб.
чист и отворен, можеш да видиш огромната любов, която те облива от всички измерения. Думът не е физическо място във външният свят, а вътрешно качество на отпускане и приемане. Сега е време да се запиташ и осъзнаеш дали си позволяваш да живееш в хармония с Вселената. Ако да, наслади се. Ако от друга страна си мислиш, че светът е твърде далеч и не те достига, време е да си поемеш дъх и да се погледаш. Излез тази нощ и погледай звездите. Едно магиосникът, духът се прояви, предизвикан си да достигнеш личната си сила и да я използваш. Имаш възможността и способностите да проявиш желанията си. Усещането ти за лична сила е огромно. Научил си се как да фокусираш волята и страстите си към определена цел. Знаеш как да влезеш в свещено пространство и да донесеш духовна енергия в света на материята. Твоята съзидателност те зарежда и благославя онези около теб. Решенията идват, докато ползваш силата си по отговорен начин. Помнете, че когато се приравните към пулса на Земята, имате силата да лекувате цялата планета и всички нейни създания. Гадателско значение, магиосникът сочи време на сила и възможности. Има нещо, което трябва да проявиш. Чрез силата на волята и умелото ползване на емоциите си, интелекта и възможностите си, можеш да постигнеш големи неща. Да се свържеш с енергията на света, с енергията вътре в теб. Чрез тази връзка ще разбереш какво изчаква да бъде създадено в света. Разпознавайки го, проявлението му чрез твоята магия става почти без усилие. Магиосникът често се представя като Меркурий планета и бог на омайните приказки и търговците, а също на изкусните с ръцете, той е и бога на крадците. Магът все още е вдъхновен от творческата сила на глупакът, но сега има уменията и дисциплината да я превърне в реалност. Мечтите се нуждаят от съзнателна работа и усилие, за да се реализират. Притежаването на специални знания, фокусирана енергия, създаването на планове и формиране на дългосрочни замисли и действия. Вероятност за изпълнение, случаят започва да се оформя, а останалата част ще зависи от вас. Ключови думи, архетип син. Магът умее да постига целта си, да взима решения. Показва резултатите от дисциплинирано обучение. Променя със силата на волята си възможност да използвате творческата сила. Творческа визуализация, дисциплинирани действия, желанието да научи нещо ново, уверен в себе си, предсказване на бъдещето, решителност, способността да се учи от опитите и грешките си, възможности, възможно бързо решаване на проблеми, ловкост на ръцете, адаптира се към промените, смелост, желанието да бъде център на вниманието, хвалба, способност за медицина, езици, изобретателност, създаване на нови дългосрочни проекти, съвременни технологии, централна нервна система, белия дроб, ръце, петте сетива, андрогени. Той е хазаин на съдбата и душата си. Ситуация и съвет, скоро ще можете да се възползвате от предимствата си, получени в резултат от дълго и дисциплинирано обучение. За постигането на целите си, вие или някой, на който се доверявате, може да използвате своите таланти и предимства. Подходящо време да се започнат нови проекти, защото сега сте господар на съдбата си. Всичко, което ви трябва е в ръцете ви. Ще бъдете в състояние да се справите с новата ситуация, да предприемете действия и да се съсредоточите върху реализирането на потенциалните възможности. Можете да се представите в благоприятна светлина за тези, които се интересуват от вашите знания и опит. Точно сега може да ви помогне творческото мислене.
Може би има смисъл да продължите образованието си. Можете да се възползвате напълно от своите организационни способности. Ще бъдете успешни в финансови дела. Магът показва, че трябва да наблюдавате, да експериментирате, да бъде възприемчиви, да подобрите уменията си и да се научите да контролирате света. Ако сте питали за здраве, магът оказва на хирург, опитен терапевт. Хората – син, брат, мъж. Тези, които манипулират физическият свят. Политикът, който правилно се разпорежда с властта си. Писател, мапиосник, илюзионист, инженер, изобретател, агент, всеки, който разбира технологията и може да работи с различни инструменти. Предприемач, алхимик, учител, гид, деца от 5 години до тинейджър, оратор, лингвист, художник, ученият, медицинска практика, неврохирург, занаятчия, психотерапевт,